Кръстил е себе си No Name или без име. През последните няколко седмици той успя да събере стотици хиляди почитатели в сайтовете за споделяне. Почеркът му е особен. Всяка седмица в неделя пуска клип, в който представя последния си поп-арт портрет. Миналата седмица видяхме Слави Трифонов. Днес за пръв път ще видим портрета на Димитър Бербатов. Картината все още не е довършена. Защо криете лицето си? Не искам това, което правя, да се отрази по някакъв начин на човека, който съм в реалността. Човека, който виждате сега. И това е тази маска, за да не позволява това, което правя, да се намесва по някакъв начин в личния ми живот. Всяка една известност носи както позитиви, така и негативи. Аз искам да избегна негативите. Къде живеете? Поне няма ли да кажете от кой град сте? Мога да ви кажа никаква лична информация. Какъв цвят са очите ви? Мога да ви кажа. Коментирате ли с приятели No Name? Ами имах една случка, само бях с приятели. И влезна едно момиче с лаптоп и каза, вижте какво ще ви пусна сега. Никой не очакваше от мен да кажа нещо. Никой дори не заподозря, въпреки че някои от хората знаят, че умея да рисувам. Аз само просто питах какво е този, какво прави. И момичето много разпалено започна да ми обяснява, че този човек рисува поп-арт картини. Всички говориха много разпалено. Почувствах се странно, но се зарадвах доста. Първите реакции бяха повече, че правя това за пари. Няма да крия, че до някъде ме подразни това. И имах идея след като нарисувам 10-те картини, да ги събира на едно място и да ги полея с бензин и да ги запаля, като всичко това запиша на видео и го кача в сайтовете за видеосподеляне, за да докажа, че не е такава била целта ми. Аз нямаше как да знам, че ще има такъв интерес. Всъщност аз, когато пуснах първия клип на Азис, не очаквах нищо. Когато след един час видях, че клип е видян от 20 човека, наистина се зарадвах много. Нямаше как да знам. До вечерта ще гледам от 100 000, включително от Азис. В портретите си No Name използва различни допълнителни материали, като кристални камъни, а конкретната картина е рисувана с кръв. Така слагам частица от себе си върху самата картина. Става по-скъпо за самия мен. Това е повече, отколкото да се подпишеш в долния долу. Бебето на Николета Лозанова, не само тя, а и бебето, и това не е ли малко прекалено? Смятам, че в изкуството има прекалени неща, особено ако са направени от сърце и без лошо умисъл. Аз не продавам картините, аз не съм ги предложил на никой и няма да ги предлагам на никой. Ако някой ги харесва и иска да има една от тях, за мен ще е признание, но аз не ги продавам и не ги предлагам на никой. Всъщност аз не печеля от тях, аз само влагам. Вложените пари са спестени от бригада в чужбина. Искам цял живот да рисувам и да не показвам на никой картините си, както се случва с повечето художници в България. Исках да направя така, че да видят повече хора. Наистина не искам да си показвам. Оттам дойде тази идея с анонимността. Разбирам, че привлича повече интерес, но това не беше първоначалната ми идея. No Name няма планове какво ще прави след като завърши и 10-тия портрет. В момента се занимава само с проекта и не работи. Кои са следващите? Не мога да ви кажа, ще трябва да гледате. А ли са в този спектър шоу, звезди, спорт? Ами да кажем, че не точно. Политика. Ясно.